Бяхте южните райони на София, веднага в съзнанието ми изниква така реконструкцията, която се случи с южната дъга на околовръстният път. Съответно, инфраструктурата как влияе на избора на жилище? Наблюдавате ли засилен интерес точно към тази част на София с развитието на този инфраструктурен проект? Всъщност, съвременните купувачи преди всичко се ориентират на цената и на района, в който се намира жилището. Те предпочитат не само района да е добре уреден, но да е близост до месторабота или в близост до роднините им, до близките им, познатите им. Благодарение на това много хора купуват в местата, където наемат. Или обратното, много хора мигрират в местата, където живеят техните деца или техните родители. Решаването на определени инфраструктурни проблеми от страна, примерно на Софийска голяма община, допринася само плюс към тези имоти, които представляват интерес за тези купувачи. И все още първо се гледат, както ви казах, новото строителство, то е засилено именно в южната част на град София и всички изменения, които стават, включително и транспортни, инфраструктурни, просто помагат да се облагородяват районите и имотите да стават още по-привлекателни. В кои градове от страната има най-голям ръст на продажбите през тази година? Забелязваме засилен ръст на продажбите в големите градове в София и във Варна. Определено сделки с жилища се сключват в големите областни градове. В по-малките градове в страната се сключват сделки за апартаменти в централни градски части, къщи на хубави места, както и извънградски къщи и парцели, които са в близост до градовете. Но ако се касае до цените, то определена стабилизация на цените виждаме в София и във Варна. Какво се случва на пазара на ваканционни имоти? Ами още в края на зимата, през 2010 година зимата, се почувства засилен интерес от страна на руските клиенти по отношение на ваканционните имоти. През тази година можем да кажем, че руснаците купуваха жилища в България и като втори дом, и като място за живеене. Което означава, че навсякъде и по Южното, и по Северното Черноморие всички изгодни предложения бяха оглеждани от руските купувачи. Основният интерес беше за най-евтините жилища. Ценовия сегмент между 20 000 и 40 000 евро за жилище. Но това е само една причина да се разглеждат всички имоти на пазара. Имаше и такива, които купуваха в високите ценови сегменти около 200 000 евро за 300-ан апартамент, примерно, в централна градска част на град Варна. Така че можем да кажем, че купувачите с чужденци в момента са руснаци, купуват както ваканционни, така и имоти в градовете, във Варна, в Бургас, в Бяла, в Созопол. Това са градове, в които се осъществиха много продажби на целия имотен пазар през тази година. По отношение на курортите в планините, там също има жилища, които се продават. Да. Имате ли информация? Има ли интерес към такъв тип? Интерес има основно към имотите, които се предлагат в Пампорово и в Боровец. Там купувачите са малко разширени като категория. Освен руснаци, интерес представляват те и за гръцките купувачи и в македонските. Отново характерното е, че сделки се сключват на най-ниски ценови нива. Примерно за Боровец има серия от сделки с гърци, с руснаци на цени между 300 и 350 евро за квадратен метър. Така че има какво да се предлага, предпочитани са евтините жилища и сделки има през цялата година. Каква е вашата прогноза за развитието на жилищния пазар през следващата година? Ние сега сме свидетели на един сравнително балансиран пазар. Направихме изследване сред нашите клиенти, което показа, че колкото клиента продават, съответно толкова и купуват. Разликата се дължи единствено на това, че се предлагат големи апартаменти, старо строителство, на хубави цени между 700 и 1000 евро за квадратен метър, ако примерно говорим за градове като София и Варна. Основно се търсят двустайни апартаменти,
имоти, ново строителство в ценовия сегмент между 40 и 50 хиляди евро за квадратен метър. Това показва, че всички жилища на пазара, които съответстват на този ценови сегмент или са с добро качество и се намират в хубави райони, представляват интерес за сегашните купувачи. Това означава, че тепърва може да сме свидетели на възраждане на интереса на строителите към инвестиции на нови жилища или довършването на такива, които те са започнали, защото пазара търси двустайни и тристайни жилища, ново строителство. От друга страна наблюдаваме, че много устойчив тренда на наемите. Примерно през тази година сме свидетели през 9 месечето на 40% увеличение на сделките с наеми, без да се променят ценовите нива, наемните ценови нива в големите градове. Което означава, че голяма част от хората, които не могат по една или друга причина да си позволят покупката на ново жилище, живеят под наем и когато намерят подходящото жилище или когато са сигурни в финансовите си възможности, те купуват. Примерно за септември месец в нашата компания 40% от наемателите проявяват интереси към покупка и една част от тях са осъществили покупки. А имате ли информация за засилване на интереса на фирмите към покупката на офиси? На офисния пазар... Факт е, че да има бум на наемите специално, на бум на предлаганите офиси площи. Забелязвате ли така тенденция на повишаване на интереса към покупката на офис? В момента на офисния пазар и на пазара за малки търговски площи, особено извън моловете, примерно на големите централни улици в градове като София, Варна или Пловдив, се предлагат много имоти със смесено предназначение, както за търговия, така и за офиси, така и за жилища, или имоти, които са строго специализирани само като офисни площи. Това е една добра възможност. Това увеличава избора. За тези, които до момента по една или друга причина не са могли да решат, да решат стабилно своето положение за офисна площ, да отидат на пазара, да излязат на пазара, да избират, да преговарят за цената. Това е една прекрасна възможност за релокация за малки фирми, които биха желали да бъдат не в офисни големи сгради, не в молове, а да си вземат място на пазара, в което статута вече е уреден. Това, което преди не бяха свидетели, сега е осъществено като възможност и релокацията активно се наблюдава на пазара за недвижими имоти в момента. В края на нашия разговор може ли да направя извод, че всъщност 2010 година е по-добра от 2009 по отношение на сделките с имоти? Определено това е по-стабилна година. 2010 година имаме стабилизация на цените, имаме стабилизация на търсенето, имаме възможности да става сделки както с продажби и покупки, така и с наеми. Това е една спокойна година, която показва, че пазар на недвижими имоти има и той се ръководи от търсенето и от предлагането. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Благодаря. Уважаеми зрители, останете с EBF.